Ники, какво имаш ми, мамо? Той много бързо го отвори. Как? Той вече той гледа в момента яйцата. Я го отвори. Леле, уау! Чакай сега, че искаш плачете ли да си? Малко ще се озориш, баби, да ще плачеш. Чакай да си опитам малко. Докато го отварям. Ох, той пушка вместо тебе. Разочарование. Карти за игра. Що па за глупост са сложили вътре? Защото може би за по-големи деца. Да. Ники шоколад.